Не е това. Виж, гледай сега. Как ще направим това? Ей, пуси! Колко много подаръци за децата, които са слушали много. Ето, тати, виж. Виж колко са заети сега. Сега Кико започва игра с полицейския комплект на Лего. Ето комплекта Лего. Чувалче с сладки неща. Моливи от Диляна Момчилова. И пъзела. И дървения пъзел. Е от Леля Диди. Ето мамета от дядо. Всъщност всичко е от дядо Коледа. Комплект с мамета. Ето Момчил много да готви, тате, виж. Виж, чакай така хубаво да видиш, тате. Маметата. Защото той много ще готви сега Момчил. И ето Момчил. Като се събудиха веднага, баткото отвори полицейския комплект. А Момчил започна да яде. Бомбон след бомбон, бомбон след бомбон, шоколадово яйце. Сега иска шоколадче. Него играчки не го вълнуват. Вълнуват го, ама по-малко. Да отворя ли?